Здравейте отново, приятели! Включвам се от ремонта на улица Николай Коперник, етап 1, който е от булевард Цариградско шосе до улица Шипченски проход. Виждате пред мен информационната табела. Аз ще направим една кратка разходка, това не е много голям участък, но да ви покажа какво се случва и какъв е напредъка спрямо предходното ми видео. Тук така доста активно се вижда, че има работници на терен. Един бърз поглед в посока север от булевард Цариградско шосе, от локалното към Шипченски проход гледаме. Виждате, редът се бордюри. Имайте предвид, че часа е 12:30 на обяд и хората вероятно са в обедна почивка, така че ако няма активно движение, да не се чуете защо е. На обекта се вижда, че има работници и че се работи. Просто такъв е часа, че може в момента не всички да изглежда, че работят. Така че не бъдете жестоки. Приемете, че някои хора просто са гладни. Все пак са на работа в събота. И така, виждаме. Да започнем от там какво се прави. Променя се подземна инфраструктура тук и ще се сменят съответно горните слоеве на настилката. Може да видите, че навсякъде са махнати бордюрите и са подготвени нови за редене. От тук мога да видя, че ето тук има и скосяване, което е окей. Продължаваме. Тук не съм сигурен точно каква ще бъде новата организация и кой ще бъде входа, извинете, към платения паркинг. Но ще разберем в скоро време. Ремонтът би трябвало да приключи в близките 10 на дни. Срока му малко беше удължен, не съм сигурен точно по какви причини, но така или иначе работи се по обекта безспирно. Хубавото е, че и тротуарите се правят, поне в някаква част, и има и скосения, ето тук може да видите директно. Както казах, хората са в обедна почивка, така че не се впечатлявайте от това, че в момента не се работи на обекта, просто такъв е часа. Но важното е, че са премахнати всички слоеве тук от стари плочки и асфалт. Аз ще мина и от другата страна да видим как точно се извършва реденето на паветата, какво е качеството. Ето един бърз поглед. Това е продължението на целия участък. Виждате, не е много голяма улицата, но все пак е важна за района и поне да се движи и градски транспорт, което все пак е важно да се отбележи, че в момента има промяна в организацията на движението. Има предвидени и входове към дворовете. Ето тук има, виждате, скосяване на тротуара, за да може да влизат в ето този двор. Павенцата са класически кокълчета, за разлика примерно от булевард Тодор Каблешков, където бях по-рано днес. Там са хексагонални павенца. Не знам кой точно взима решенията да са различни видовете паветата в София, но това в момента не е обект на моето видео. Виждате, достатъчно място е оставено за кореновата система на дърветата, което е важно, защото ако е прекалено малко, те просто няма да им стига водата. Ето виждате тук, вече се редат и бордюрите около зелените, около самите дървета, е предвиденото за тях място. Гледам, тротуара е добре нареден, сравнително равно, така че съм доволен, поне на този етап. Има далеч по-лоши изпълнения последните години. Ще ви покажа. Ето тук предвиден ето този вход към паркинга на тези блокчета. Така че са взети разни неща под внимание. Съответно, ще мина отново от другата страна. Преди това един бърз поглед към Плиска. За да видите назад как изглеждат нещата. Има доста струпана техника, има доста и работници. Не е толкова лошо изпълнението и на фугите, между другото държа да отбележа, защото съм виждал доста по-страшни неща. Тук е направо прилично, ако трябва да сме честни. Нямам в момента някакви значителни забележки, което е нехарактерно за мен. Предполагам, че тези капаци просто ще се подменят с времето, но виждате, редът се бордюри от двете страни, предвижда се място за дърветата. Новата инфраструктура, която се изгради, са ето тези хидранти за вода. Тук нямаше противопожарни хидранти от този вид, така че това е изцяло нова инфраструктура отдолу, заради която трябваше да се изрови по-голямата част от улицата, което малко забави нещата, но
Виждате, не е спряло да се работи. Хубаво, пак казвам, много е хубаво, че се подменят тротуарите. Аз имах някои притеснения, че това може да не се случи. Защото напоследък се дава особен приоритет на автомобилното движение, пешеходци се оставят на втора линия, но в този конкретен случай съм доволен, че нещата се случват успоредно. Само да видим, че тук има едно интересно място. Интересно ми е тук какво точно ще измислят. Знам, че не правят някаква форма на скосяване, но има така значително разминаване между нивото на тротуара на блока, което е тук. Ето ги и малко стари кокълчета. И ето, сега ще ви покажа новото ниво на настилката как идва, малко по-високо. Така че тук предполагам, че ще се измисли някаква форма на по-културно скосяване. Виждате, за 6-7 минути се минава цялото, не е кой знае колко голям участък, но това е само етап 1 тази година на район Слатина, за толкова им стигнаха силите. Имам обещание, че до година ще се продължи, само не стана ясно дали ще е само дали ще е изцяло или ще е пак етапно, защото следващия етап е от Шипченски проход до улица Гео Милев. И съответно от Гео Милев до мисля, че горе сега какво се пада там? Улица Иван Милев, мисля, че е там. Там трябва да е третия етап. До началото на редута, общо взето. Малко ми е сложно там да преценя къде точно трябва да приключва. Но така ли иначе се надявам да го направят наведнъж, защото в онази част, която е улица Велчо Атанасов, трябваше много отдавна да са приключили всякакви форми на ремонт, пък нещо се закучиха нещата и спряха да строят в един момент. Ето тук продължаваме с обхвата на текущата етап 1. Хубавото е, че се запазва ето тук джоба за градския транспорт. Това е важно. Защото това кръстовище, което е на Шипченски проход и Николай Коперник, е малко сложно. Има специфики в него. Когато се взима десен завой от Шипченски проход към Николай Коперник, е малко... както казах, със специфика се взима. Малко трябва да се навлезе в насрещното платно. Или поне така казват шофьорите. Аз шофьор не съм и просто препредавам думи. Ето така е, няма разширение на самата улица, ако някой се чуди. Просто се извършва подмяна на настилката и на част от подземните комуникации, което е добре. Винаги е полезно. Обновяването на комуникациите е важно нещо, защото всичко старее. Знаете, няма начин, трябва да се извършват ремонти. За съжаление, твърде малко се ремонтира в София и твърде бавно. За качеството дори няма да зачеквам. Въпросът е нещо все пак, че се случва, макар и някои хора ще кажат, че има доста по-приоритетни неща да се случват, но поддръжката на основните квартални улици, по които върви градския транспорт, според мен също е много важна. Един бърз поглед ето така на хидранта ще ви покажа какво представлява. И съответно ето тук има още комуникации отдолу, които за момента не са подменени или нямат необходимост на този етап да бъдат подменени. Все пак това е част от идеята на тия ремонти, да се прецени и какво още има да се прави и да се подменя. Ще завъртя само още веднъж наобратно, да видите панорамно какво се случва. И това е първият етап от ремонта на улица Николай Коперник до булевард Шипченски проход. Изпълнител е Щрабак, основен. Още веднъж ще ви покажа информационната табела. Живи и здрави, да го направят качествено, пък ако ще и с малко закъснение. Запишете се за канала, коментирайте отдолу под видеото. Ако има нещо, което искате да снимам, споделете ми. Аз ще се постарая при първа възможност да го снимам. За съжаление, това най-вероятно ще е последното ми идване на този обект, защото така като гледам, скоро ще го асфалтират, с което ще приключиме. И така едно на друго, така изглежда и строителния сезон на София приключва вече, заедно с видеото, което направих днес от
булевард Тодор Каблешков. Така че коментирайте, ако се сетите нещо, което искате да видите, кажете ми, за мен е много важно. И до нови срещи!